Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Като може би за последен път ще правим тази криеница в онлайна. И поради тази причина реших да я играем и на първата зона, в която сме правили криеница. И още повече, че ще се преструвам на гангстер в началото. Подготвям ви наистина доста интересни неща, както в GTA, така и в Minecraft. VIP членовете от стрим канала знаят за какво говоря, така че скоро и вие ще разберете. Разбира се, ако желаете още епизоди на Криеница, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно клиране! Сега, основната идея е, че ще се направя на гангстер. Защото това ще бъде една от последните криеници, които са в този вид. Тези са най-така приличащи на техните, въпреки че имат някакви чудесики по тях, но другите са твърде ярки. Та-да, ще подобрим криеницата значително и ще видите. Обещавам ви, че ще ви хареса. Тук сега не мога да избирам цветове, но нищо, другият път ще можем. Мале! Аха! Ми, ето това, май е най-близко. Всъщност ето това. Добре. Вече съм балас. Айде! Добре. Готови ли сте, сладури? Давай, давай. Аз още не, айде. Ама с другите са готови. 3, 2, 1, старт! Let's go! Така, приятел, сега какъв е плана? Аз съм тука с вас. И вие ме пазите, нали така? О, не. Май няма да ме пазят! Нещо май не ме харесаха. Значи нинджата. Добре, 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 тръгвам си. Който е със смъкнат таван. За буквално 10 секунди бях част от генга. Братле, що така бе? Гери, какво ще ти направя? Сега трябва да отида да си намеря кола обаче. Ето тази пред мен е хубава. Вървиш? Почнали сме, сладур. Монстър е как върви? Колата избяга обаче. Няма особена разлика, но пак... Маля, ама аз си мислих, че са целите в лилави дрехи, то оказа се, че... Абе, аз съм извън зоната, я потърсвам. Кой както иска се увлича. И така виж сме в зона. Сега ме сега да извадя пистолет, че ще стане мармалат. Добре. Червено. Това е твърде ярко. Мечка страх. Добре. Си да намерил, ще ходя до края на улицата. То може, ама трябва пъти 1 милион. О, значи го е направил. Беше ли си запазил при предния път късни? Монстъра си мисли, че съм си пребоядисал героя. Ако бях в сето, какво ще да направя? Не, сигурно си направя кръгчета по средата на трамвайните. Какво е това? Фре... Ако бях в сето, къде ще я да бъда? Как щях да се казвам? Какво щях да бъда? Човек да бъдеш кола. Ама да, човек е. Но аз съм в момента. Близнаци в една за... В коле една за друга. Тя е... Кой е от трамвайните? Трамвайните ли? Вай, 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 вай. Не знам кой беше този! Кой е от трамвайните? Оле боже! Аз тук му дойдох на трамвайното. Ама... Това е Васето. На влакови. Ах ти! Ти ли беше тоя? До пожарна, до пожарна. А, отия към синя. Видяхме, какво е това нещо е? Покара той. А, не знам, но Васето караше по най-странния начин. Не го бъде, така, не, ти! Ти буквално дойде пред мен и спря! Аз так му откраднах колата! Аз дори не го видях. Така, при... На пожарната върви. Окей. Okay. Зави пред църквата. Зави възад църквата, че е обратно към отелите. Да, да. Влезе в малко зави кръвичка, пак към знаеш. Църквата. Не, не скри се зад това. Продължавай на някакви странни места. Ще излезе пак на църквата. Ето го, ето го. Видя ли го на... Кой е той, бе? На църквата върви. Пак ти тара тайниците мръсни, къде карате, изроди? Е, на пожарната е. Това що не може да се чупи? Оле, може. Завивал. Добре. Моля се, гони го. Влезе зад пожарната.
Къде сте? Добре. Къде е? Монстър е? Монстър е. Чакай бе, не знам. Е, лош! Видях, че зависа тогава. Йес, бе! Ако мислиш, че застав... Това фалафел, дед го кара, мога го настигна. Е, защо го караш толкова фалафел? Чакай, май го видях! Спрява е зад пожара. В... Къде? На един гараж. Това той ли? Някой със сивата, кой е той? Май е той. Къде? С един карин. Къде ям? Ела до пожарната. О, това е много добро място. Дойде ли на пожарната? Ето ма. Ето така е. Ма не му търси колата, търси го него, ако колата е пазна. Да бе, ма, някой мина. Виж къде беше паркирал. Е, да, там е забил. Цецо успя да ни победи в първата битка на Viva.com Game On, но все още не е спечелил войната. Първата игра, която беше на Minecraft Abba Caving, успя да ни разгроми, благодарение на неговият отбор. Но сега, както знаете, вече сме в свои води. Тук загубата не е приемлива, така че заедно с вас ще дадем всичко от себе си да победим Цецо в тази втора битка на Viva.com Game On. Тя ще се проведе на 7 септември. Като отново ще може да я кирате на живо в моят стрим канал. Ще дам всичко от себе си да му върнем този резултат 4-0. За да е още по-сладка победата, може да отидете в Instagram профилът на Viva.com и да гласувате за моят отбор, за да получим предимство. Също така, в един от постовете ще откриете евентуални гости, които ще могат да се включат в нашите отбори. Идете и коментирайте кой според вас ще бъде моят съотборник. Очаквам ви на 7 септември. Viva.com Game On продължава. Виждате ли го за туркото? Не знам къде си я намерили таква. Просто гледах как задницата изтърчиш. Кадове мръсни. А къде я е наврял? За 4 минути 15... 15 км бягане. Все още се навърта тук обаче, чувам ги. Как изглежда, помните ли, защото аз не го видях. Да, гангстър, Лилав. Някакъв ходи пеша. Лилав гангстър. Ходи пеша и взима кола. Така, добре, монстъра. Взема уско кола. Малко сменя. Ако е Лилав гангстър... Таргета към някой друг. Там някой се разхожда, махам се от тука. Да, ма за свето дори не съм... Добре, и ще е като не слушай, сигурно се е сменил вече. Кой е той, бе? Съмнявал се да... Така че вече не гледате ли, бе, гангстри? А той си Фендрик, биш питва? Има ли пожарна? Как няма да има пожарна, бе? А, взех някакъв колет. Без да искам. Да... О, не! Бич! Къде е тоя датин? Аз се заклещи. Стига, бе! Аз няма да му дам да излезе от азона, ако е още тук. Аз се заклещи, мастер, че му убият. Моли да го стрелна през джама. Майко, бе! Не ли да се кача на покрива на пожарната? Ми, качу се. Бе, просто так. Видях го пред пожарната, пеша хори! Нямам да пеша пред пожарната, оранжеви панталони и черни дрехи. Гангстери! Добре. Забива пак на там, където го сгубих. Ето тук надясно! Пеша е! Няма измъкване. Къде? Огледай къща, някъде в къщите се е скрил. Огледай къща, аз ще го видях тук да хори пеша. Ето го, за пожарната е! Добре. Май, какъв хедшот! Къде? За пожарната, ти гухли си! Тяго. Мале, какъв хедшот! А, Фокс! Опа! Фокса!
Наляво, наляво там. Фокса може само да изтроли. Фокса уби нинджата, да. Браво, Фокс. Не, нинджата не е с оранжеви панталони и черни дрехи, Фокс. Знам. Харесваш ми. Той дори няма стреля, да просто... Пожарната ли се криеше? Фо викаш? А, монстър взеха ти колата! Монстър гангстър ти взе колата! А, мисля, че Васил я взе. Аз си намерих много добра кола. Аз дори не знам как не ме видя първия път, аз изтичах! Не знам, аз намерих някаква кола до ванилата, е много добра. Ох, така. Някаква ретро. Някой с черен орикъл? Аз съм с много, много лоша кола. Не съм аз. Орикъл е, бе. Даптал ли си? Трябва да я сменя. Че не вижда по карта. Минито ще взема. Има е там на синя мол някой. Знаеш ли къде е? Да. Процента е тука. Крие се. Добре. Намерих Розвелт, намерих Розвелт. Какво се случва? Това ми изкара къла. Защо си ми в Розвелта? Намерих го до ванилата, е просто... Не е спортно, не е супер. Давай. Няма живо по-бързо от спортните. Обе, защо? А, окей. Просто го намерих до ванилата и затова. Хайде де! Чакай шугума. Ехо! Не знаех просто. Като го караш, не усещаш. А, не ли чува? Не, не знаех, че просто не мога да го взема. Добре. Ти можеш да го вземеш и го взе, но не по правилата. Чакаме. Червен коем. А, така. Малко по-сейв да съм. Въпреки, че прическата ми просто ме издава тотално. Тръжи, че да му подам. Бе, бях спрял до един гангстер и той просто реши да ме ожули. Ще сложа някакви очила. Там имам сърце много майнкрафтери тука. Раднах ауди от бабичка. Ето няма ли да светне зелено? Ауди от баба откраднах. Ауди от баба. 9F. Ауди от баба. Ауди от баба, какво е аудито? Искам я само. Ще го видиш, Фокс. NPC-тата са неадекватни. Преби една баба и за мене. Намери го. В мини купър е бял с черна линия. Откъде се дяна пак ти, бе? Просто се карам и изведнъж по се започна мага. На пожарната ще отиде. Пред пожарната е точно. Този път съм с по-бързо нещо, Василе, няма да се измъкнеш така, както преди отиваме на влаковете. Да. На влаковете сме. Зашива се като Чингис. Къде се? Ай, не бе, брат, извади тъпото оръжие, бе, колегата ми. Заклещил съм го на релсите. Мадре мия! Оди пеш, оди пеш. А ти под къде на Герас бе, умрял си, ей! Влезе в къщите там. Да, тука Фокс, да. Его! Не! Тови разпуца е... Чимбляни. Аз не можах да следа. Зе колело. А откъде мога ли да питам, ме виждате? Бях на Deadcam и просто... Еми, не подсказвай от Deadcam! А, окей. Смисъл... Добре, на... До мен е. Не, леле, Фокс! Къде? На Grove Street ще излезе се малко. Даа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  Убийте го! Скри се за това! Пеша излиза, скрива се за... Видя го, зад него съм, да. Паркинга. Качва се нагоре, отгоре на къщата. Пате! Полиция! А, продължава напред по къщата, зави някъде надясно, може да излезе на пътя, внимайте. Аз отивам да си взема колата, за да не ми открадне. А, чу го някъде вляво. Е, то не иска. Идва влак, така че внимавайте, съмнявам се да се качи на него. Не, не аз. Гангстерите бягат от другия край на това, може би. Гангстерите стрелят по някого. На Grove Street, на самия Grove Street. Виждам го! Няма да ме хитиш. Ей, шарлатанин! Започвам по... О! Къде сте? Човек да не се опита да дойде, бе. Няма да ме доближаваш! Храста малка се крие като женица, бе! Къде? Тост пък не съм се крил в храста! Къде е лошат? Пеша излиза към релсите. А не, заклещих се! Купеле, заклещих се пляко синьо нещо и между колата си не може да мърдам. Това Васето ли е? Да. Той е с оранжевите панталони нинджа! Ето го зад... на релсите! На релсите и чакали като жена. Не падам, бе. Ето го по тебе! Къде бе? Дясно на тебе, нинджа. А, what the fuck? Бата, аз изморих! Какво става, бе?
Сива къде, кола, къде? Сива кола. А, про, виждам го, виждам го. А, на релсите, на релсите. Между гроу стрите. На релсите, да, да. Чувак към гроу. Аре, вече ген мръс много. Убий ме по-бързо. Бате, колко такива изядох, бе. Надявам се да съм на фул хелт. Монстъра се гътна. А, много бавна, знаете. Так, с сингот не беше? Сингот е, да, с сифингот. И аз съм с него. На синя мол ще излезе. Аз съм на синя мол. Ка. Не знам къде е възсетно. Според мен даже е сменил кола. Ето го ингота. Това съм аз. Нещо се бърка монстъра. Пак взем мини. Пак взем мини с чупен прозорец. Пак стража се го върна. Мале, направо. Веро ли му позволите да се избъкне с ингота? Копнах се. Ама, аз бях пеша. Копнах се. Не, не, аз бях пеша. Много напечено. Това аз не съм спрял да бягам. Добре, избяга най-после тоя. Светни малко. До сега само монстъра ме е намирал. Врата ще ти светна. Абе, монстър, малко вода. Нистина, много ми дойдоха. Изчезна след като вас ще ме уби. Ще направим нова. Накрая помислих, че... Не ми трябва нинджа, няма. Няма да го убия тос. Аз просто се притесних. Дайте да мина през центъра един път. А, някакъв движи по релсите с 300. Има влак. Кой ли може да е? Майка ти. Кой е с феникса? Майка ти сигурно. Аз... Рано ми е за влак още. Нема, не. Не сме минали 15-та минута. Трамвайче. Искам аз да го хвана един път тост трамвай. Добре, добре, доста трафик има тука. Да. С очила съм. Кой си остава колата на улицата? Аре, карай бе, NPC. Да. На пожарната. Изтръпнах. Да. Какъв е той, дебеланчо бе? Майко! Как тичаше? What the fuck? Ой, това чашкия, бе. Някой да не би да кара мотор от вас? Не знам. Къде го видя? Не знам. Питам. Ами... Оф, аз се... Бате, смени си скапания герой, не се шибам. Аз нямам думи. Къде? Къде? Тоя не спря да ме намира, брат. Ама от... Не пирил си, ако вири трамвайните. На трамвайните. На пожарната. Пред пожарната сме в момента. Ето го Розвелта. Ретро. Така. Смени го това мотор, че си по-безполезен от мишка. Не бе. Мате. Отивай на църква. До него съм. Минава в малките улички. Ти какво ще правиш? Нещо, просто гледам. Я го разкарай този мотор, аз да не видя съм със супер кола случайно. Какво? О, не. Така. Къде сте, бе? На синя мол. Попа ми прочете молитва сега. Съм по-бърз от всякога. Да ли, бе? Ще една молитва. Да спрем да нито ни гола колата. Удари се, бе! Къде да се ударим? Да, на паркинга. Виж как те забръка на карте. Мате, тъпо твен писти! Дръж. Къде ще ме караш, бе? Добре, той светофар беше на моя страна. Мате! Фокс, кариоче. Добре, удари се той. Але, то дебе, я го направих на няколко кифтета. Няколко кифтета вика. Не! Опа, опа! На влаковете точно за плака. Пичо, да не се опита само. Къде го, бе? И ти! Той опа! Виж ги, бе. Затисни го, този чубани. Добре. Том се. Вие всички сме тука, така че Майнкрафт не е нужен. Не бе, ей, лут! Абе, мами, какво му така и пари за това ти прави? Аз сме на това. Фокшът разгазя. Фокшът изчезна просто. Абе, аз сме да че да правя пик маневър с мотор. Не, давай. Абе... Ани го толкова смачка и колата, напри го на два степ. Да слизам ли? Слизам. Не слизам. Къде ще отидеш? Почвам да бегам. Гледай го тоя! Няма патрони! Как ме цунка? Къде? Къде отиде, бе? А по таваните, бе? По таваните. Къде ма стрелна? А, то са гангстера ма стрелят. Не. Че, вимай. Огледай хубаво. А, чухла. Да, защото има коли навсякъде около нас.
Май ще ме убият гангстерите. Мале, не мога да повярвам. Добре, че е тъмно и съм с тъмни дрехи. Естествено, че има класа се изкрив. Ще да го потавате. Я да видим кеш, да видим гангстерите. Вижам къде тръгнаха. Е, за тази град тръгнаха. Стрелят, стрелят. Стрелят. Гангстерите отиват на влаковите. Така. Камни гангстери. На влакови няма никой. А, ти го бъде, Фокса, малко че ме... Чакай, в тоя храст да не си. Само да не си в тоя храст. Мръдни, бе, ганг. Излагай. Стрелят по влака, не на влака. Адиос. О, какъв е диоз, бе? Добре. Не си на влака. Не е на влака, няма никой на влака. Не, имаш някой на влака, видях как се къде. Аз бях на влака да проверява влака. Добре, окей. Okay. Еми да, за това ви казах адиоз. Не излезе отзад, значи може да отича обратно. За това ви казах адиоз, защото не съм на влака. А някакъв с кафява насрана кола движи бързо. Много бързо движи, това е възможно. Някакъв насран монстър ми писна от него! На предпожарната сме. Аз се заклещих. Чакай, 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 чакай малко, чакай малко, че той е... Ой, няма да подостане, не. Не. А... Още ли си там? А, разкарай се, бе! Намери си нещо друго за убиване. Бате, гангстерите ме прекираха! Къде сте, бе, лут? Време да го шишавим. Къде сте, бе, лут? Бате, е... Бордюра не мога ми позволя да тръгна. Виж па турбакарка това, бе. Лут няма ви, знаеш. Така ли? Ааа. Я се тръгвам тука. Какво си играете тука, бе? Еее. Това е с ингота ли? Да, да бе си с зелени ингота. Той винаги е с най-лошо. Не, не съм с най-лошото! Аз съм то, като го бъдам. Живота ми е с най-лошото! Оп! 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 Се качи, Фокса си полегне! Нямам думи! Полегна! Не може да се взривя! Ааа, шубихте ми вратата! Мац, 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 мац! Ааа! Добре! Казарня го на Мегамон парк! А така, благодаря за буста! Не знам кой беше този! Не знам колко ти е това буста, ма! На гроб! Добре! Добре, Маре, как се промуших от тука? Пак ще отидя на гроб, тук трябва да го хванем и да го убием задължително. Давай, дай, дай, улъз. Идвам! Мале, ми се разпрен! Дай, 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 стрели, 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 стрели! Гоня го, гоня го, гоня го. Аре, бе, улъз, не мърдаш! Ми някаква ограда има върху мене. Че, може... Чезна! Може ми. Защото ти си бален! Ограда имаше върху мен! Бален. Пич! А, някой е гледал, не знам кой е. О, не мога! Някой ма стрелна? А, не мога! Чуй, не мога! А, ти къде загуби лут? Ограда! Върху главата ми! Ти ми пречеше! Ама, оградата беше върху два мани, Фокс! Нека да... Абе, не мога скоча, бе! На магазин. Какво прави той, бе? Покривите ли в храст? Фокс, имам идея, ала да вземе на кола. Какво? Тя се телепортират навсякъде. Ей. Мечка, страх тебе, не. Аз ще припазвам. Не, според мен вече не на гроб, не знам. Склад. Някой да ви за клад! Аз, аз. Аз гледам нинджа, бе. Това е по-добро. А. Добре, ето, виша какво сега да се пати говоря. Ох. Да, видяваме. Ох. Как е малко, какво видях тук? Лошият вече си е тръгнал. Някакъв мръдна, някакъв мръдна! Преди малко, или преди няколко секунди някакъв се промуши от някъде. Как? Търсете! Не. Игла! В... Да бе, шум говори така начин за може. Памук! Памук. И главата ти е памук на теб. Търсите ли, търсите ли? Кой храст си, бе? Кой храст си, бе? Признай. В твоя храст, дето не си го обръснал! Обрасля! Айде, лека нож, чакайте да пина малко вода и да чакам на този светофар. Да, светофар, ама банан светофар.
Мой ъгъл си се набил кошетник мръсен. Знам те. Фо? Искаш ли да ти кажа? Дебнете го, не му давайте да скачи на влака. Искаш ли да ти кажа нещо? Ти ме настъпи два пъти по главата. Оградата, оградата! Не, не разбирам. Ей, не разбираш. Биве до колата. Кой беше с жълти дрехи? Аз. Аз имам жълти дрехи. На моя екран Фокса се телепортира пред мен и си тръгна. Направо изтръпнах, буквално пред мене, разбираш ли? Аз следя влака, не се кача. Направо не знам. Аре, качи се на оградата, бе, нека дърник. Аре, пак ли с огради се бориш пък ти, бе, луд? Вместо с вятърни мелници с огради. Ми... Не ти е лесно и на тебе. Ма... Намерихте ли? Не, още го търся, аз няма да изляза, знам, че не може да излезе. Виждам всичко от тука. Не може да излезе, ако не го видя. Къде беше тази ограда? Лоши вече си пие кафе. Оградата беше... Точно на първата къща и аз се бях скрил отстрани на нея. И монстъра... Не ми се преседнал, си измъкнал от тази зона, знам, че си тука. Да бе, да, и аз знам, че ти си там. Виждам те между другото. Върху един покрив си, на едно дърво. Това наистина ме бе. Ей, сам, що се въртиш кръг, бе, ненормалник? Че сам аз. А, вие сте двама, верно бе? Един я падна обаче. Е, не мога да видя какво правиш. А, виждам супер кола. Размазано ми е. Да, тя е неговата. The fuck? Това ми е BMW-то. Да, взема. Да, исках да го... Знаеш какво ще го взема? Да, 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 да. Чук нещо тука, чук нещо тука. Взех го, не слизам. Абе, ей! Оу! Какво виждаш, признай си. Е, виждам монстъра как е още на покрива. Още ли го виждаш? Този, къде е? Ниндзя, намери го. Не, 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 не. Монстър, искаш ли да си играем на топло и студено? Монстър е тук. Айде! Айде! Топо! Хладно, хладно. Монстър, аз мисля, че кажеш. Да, влака ще се качи, бе! Какво говориме? Топо! Топо, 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 топо! Сука, влака ли? Пича на влака е сигурно. Проверете влака. Влак ще дойде. Още не съм на топо. Не, застудявате всички. Една кола обаче затопля! Една кола затопля! Да, на влака, на влака, на влака. Една оранжева кола затопля! Виждам втора кола зад него! Според мен нарочно така говори. Не е на влака, не е на влака, не е на влака. Мале, мале! Само да ви кажа, че влязохте в ледено езеро. Знаеш каква хубава гледка има от върха на паркинга? Ненормалници! О, боже, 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 как се вързаха? Не може. Може! Тъжно, тъжно. Някакъв профуча като побъркам. О, не. А, ти... чакай малко! Чудната бензиностанция! Ти как? Къде? И защо и кога се появи пак ти? Някакъв император просто профуча и тръгнах към него и заднъж гледам някакъв хипербял човек с очила. Па те, отивам на Асуариум. Черната кола е? Черната кола е, черната кола е. На черната... На мотели. Как ти не отива? Влезе отзаде. Да, отзаде ще ти вляза аз на тебе. Продължава към църпенско. Не, не, до снимо. Абе, това е такъв! Та ти ли си? Добре. Абе, той е със суми кръл, бе! Ами ви ми казват черна кола! Еее, че си... Е, вие тролите, вие двамата тролите. Виждам орикъл, черен орикъл, виждам черен орикъл, виждам черен орикъл. Да... Може да попитам този, който тръгна зад него, какво направим? Аз... Бях много по-далеч, той е два пъти по-бърз. Виждам къде е, опита се да влезе. Опита се да влезе на влака. Така, опа! Отива към влака, отива към влака, отива към влака. Опа! Ами, към трамвайните. Мишън фейлд! Аааа! Ами, бълга и не бълга! Защо да ги бълга? Вие двамата не знаете къде сте. Не, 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 не. Аз своята страна, нинджата реши да звие към мене.
тук надясно продължи. Дали отишъл на църквата? Очевидно там е. Ти на църква. Но ти духа много няма. Ево. Да мине, ето тук отзад е. Ето го! Обе, тъпата кола ми се обърна! И малко излязох извън зоната. На оранжевата бензиностанция. Малко извън зоната излезе. Еми, колата ми се изтърбуши. Мисля, че към пожарната продължи. Така, точно на пожарната, между синия мол и пожарна. Ето го. А, ето го. Аз тежко го ударих. Той я се появи от нищото, малкия. Ей, лут, сега те хващам. Аха, знаеш къде ще ме хванеш? Къде ти да те хванеш, ще хвана. Къде си? Ще хвана много места, да се. Добре. Ласко. Охо, охо. Ще завиваме ли? Да. Ох, този стълб колко добре ми помогна. А, тук е задънена улица, тук е задънена улица. Тук му е смъртното място, убери го! Не е задънено. А, задънена. Дай, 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 някакво да направи. Давай, давай, пизду, пизду, пизду. Вземи мото кола. Стрелай го, стрелай го. Бих ли го, бих ли го, мисля, че го бих, да. Ваншотна. Главата. Замина. Ми, мишън фейлд. Не успях да се кача на влака. Колко минути? Няма, няма, тук не, никога не отиваш, когато бягаш. Не, добре беше, ама аз не знаех, че си слязал. Иначе нямаше да се качвам, ти ме застреля в анимация. Ей го влака, бе! Аз в колата и се отравях по колата. И така, за жалост днес не успях да се измъкна, не знам защо, обаче се чувствах като на Втората световна война. Постоянно ми идваха, постоянно ме стреляха и това направо ме съсипа. Успях да се измъкна, но както казах в началото, те първо и предстоят готините неща. Така че очаквайте. За да не изпускате нито едно видео, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката. Също така харесайте видеото и коментирайте според вас какво ви очаква. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!